Фолклорна усмивка. Здравейте, скъпи приятели! Започва предаването Фолклорна усмивка. Аз съм Стоян Петков, а това е втора част на предаването, в която ще ви направим съпричастни от официалната концерт промоция на първият самостоятелен албум на Галина Димитрова «Защото съм жена». В днешната част ще ви срещнем с официалните гости на концерт промоцията. Галина ще застане пред нашата камера, за да ни сподели малко повече подробности около направата на нейният първи самостоятелен албум и ще видим и кои са и официалните гости, кои са и танцьорите, абе много неща. Така че не губете време, гледайте точно сега. Фолклорна усмивка. Дами и господа, аплодисменти за звездата на вечерта. Галина Димитрова. Срещнали са двама млади сутрин на чешмата. На край село сретели вади близко до гора. Изпод вежди тънки, мома пуска срамежливо бели менци звънки. Момче гледа закачливо, изпод вежди тънки, мома пуска срамежливо бели менци звънки. Нещо тъй се е видело. Брей пък хубава си Мари, смела и гореща. Чудно как ли ще завърши та случайна среща. Брей пък хубава си Мари, смела и гореща. Завършите случайна среща. Фолклорна усмивка. Вече остават броени минути. Гале, блестяща си, грееш и си много развълнувана. Благодаря, да, така е. Да, извинявай, да че с този микрофон въобще не предвидих, говоря си така съвсем спонтанно. Наистина съм много развълнувана. Остават броени минути. Надявам се всички да дойдат, да се представя добре, да им харесат песните, след това да могат да играят хора на тях и така. Вече в ръцете си държиш твоят първи албум «Защото съм жена». Какво е усещането за един артист да държи такъв, наистина предполагам, продукт, който си подготвила много дълго време? Неописуемо усещане. Това да чакаш една мечта да я сбъднеш 20 години и то благодарение на толкова много хора, които са повярвали в мен и са ме подкрепили, на всички, на целия творчески екип, с който сме работили, за да създадем това. И най-вече на песента «Защото съм жена», защото тя е едно към едно отражение на моя живот. Thank you.
песни ще открием вътре в него? Ще открием 15 песни, 3 тракийски. Останалите са македонски и изненадата е една патриотична песен. Не изневерявам на своята професия, по-точно втора професия. Песента се казва «Български войник» за човека под пагон и България. Повече авторски или повече народни са песните? Изцяло са авторски, с изключение на дуета ми с Володя Стоянов, която е популярна фолклорна песен «Сестра, брата, кани на вечеря». Сестра, кани, брата, на вечеря. Хайде, хайде, братко, да вечераме. Хайде, хайде, братко, да вечераме. Вечерайте, сестро, не чекайте ме. Я съм било, сестро, умеяна. Я съм било, сестро, умеяна. Колко време се подготвя в днешно време, предвид трудното ежедневие, което заобикаля всички нас, един такъв продукт? В интерес на истината, понеже, както се казва, бях нагребена на вълната и не исках да изпускам, може би за около 10 месеца. Може би, да, е много кратко време, но така се втурнах, така изживявах всяко едно стихче, всяко едно рече, че нямах спирка, не можех да спра наред с това. Разбира се, семейни задължения, още повече имам ученик 7-ми клас. Тая година кандидатства, много е трудно, а той е непослушен, но какво да се прави, живота е така. Спада. Какво мнение са твоето семейство? Подкрепят ли те? Разбира се, че ме подкрепят. Какво ти казаха? Моя син беше много интересно. Мамо, не се ли става певица на 20 години? Викам, не, мамо. Да. Когато имаш талант, пееш винаги. Когато и да е. И просто не знаеше. 20 години и ето след 20 години, защото съм жена вече на музикалния пазар. Твоето послание чрез този албум към българската публика какво ще бъде? Чрез този албум да обичат българския фолклор, да го разпространяват, да го играят, да го танцуват и да вярват повече в доброто, защото наистина има добродетели помежду ни. Това трябва да го запомнят и да не го изпускат нито за миг като мисъл в своите глави. И за финал на нашия разговор, нека не пропускаме факта, че ти си част от голямото семейство на музикална компания Ara Music, заедно с господин Виктор Касамов. Предполагам, че обсъждате вече и нови идеи. Обсъждаме, вече имаме един проект, който е почти готов, но няма да го издавам, ще си бъде енигма. Добре, ами запазвам си правото в края на промоцията да се видиме за няколко финални думи и да направим обзор на вечерта. Как е протекла и ти как се чувства? Голямо удоволствие, още повече знаеш, че си един от любимите ми колеги, така че с най-голямо удоволствие. Успех, Гале, желая, дерзай и само напред. Благодаря, подобно. Колко църкви и свещи палих и земих със светена вода. Исках, но не те забравих, не любовта. Колко чаши вино щупи, че обърках твоя живот. Пак един по-друг с мелоди, моя грешна любов. Едва ли по-голяма гордост има от тази да си български войник. Да чуваш в шума на знамената заветите на нашите деди. И както тях да браниш свободата, това си ти, герой, за мен си ти. Поклон пред теб, български войнико, бъди благословен за смелостта. И твоя дълг свещен към род и към родина, носи го като клетва в кръвта. Поклон пред теб,
Български войнико, бъди благословен за смелостта. И твоя дълг вежден към род и към родина, носи го като клетва в кръвта. Фолклорна усмивка. За всички пропуснали това предаване, може да го гледате отново. Как да стане това? Като се абонирате в нашия официален YouTube канал FanFolk TV с големи букви на латиница. Следвайте вашите любими фолклорни изпълнители в нашия официален Facebook профил FanFolk TV с големи букви на латиница и разбира се в нашия официален Instagram профил FanFolk TV с лято с малки букви на латиница. За всички предстоящи премиери в ефира на FanFolk TV, новините около вашите любими фолклорни изпълнители на www.fanfolktv.bg. Фолклорна усмивка.